Господин Божанков, каква е Вашата процедура? Моята процедура е по начина на водене, госпожо председател, да. Защото днес на празника на лекарите ние си позволихме за пореден път да ги унижим, да ги унижат. Ето тук са горе лекарите от Горна Оряховица. Аз дължа живота своя на детето, на цялото семейство на тези лекари, които станаха известни с това, че са бити, мене, които напуснаха Божанков, болницата. Към мене да е забележката към мен. Моля за тишина в залата. Колеги, успокойте се, ще пусна микрофона на колегата Божанков, но нека да бъдем коректни. Процедурата да бъде към мен. Заповядайте. Да, госпожо председател, към вас е процедурата, когато позволявате от трибуната. Ами аз лично нямам очи да поздравя лекарите за техния празник. Нека ГЕРБ и господин Цветанов, ако имат съвест, нека те ги поздравят за техния. Те вече ги поздравиха, господин Божанков.